От кога стана задължително човек, гад, прави добро да се снима и да се качва в интернет? Напоследък все по-често започна да виждам клипчета как хората помагат на другите, даряват, хващат някого в крачка и това задължително се заснема с телефона и се качва във всички социални мрежи, иначе добро все едно не е направено. Няма ли милиони гледания и харесвания, никой няма да разбере, никой няма да му ръкопляска. И винаги оправданието е едно и също. Те го били правили с цел да вдъхновяват хората да правят добро. Не е с цел популярност или сензация, както си мислим повечето. Само, че едно добро не става по-голямо, когато има много гледания, нито по-ценно, когато има много харесвания. Доброто си остава добро, дори и никой да не разбере. По тази логика, защо не започнем да заснемаме и лошите неща, които правим? Защото масовият българин много обича да лъже, да краде, да прецаква другия, да се прережда, да мами. Тогава също ще вдъхновяваме хората какво да не правят. Извинявам се за оксиморона, ще ги възпираме, ще ги разколебаваме да не правят лоши неща. Искам да попитам тези, които постоянно снимат добрините си, щяха ли да направят същото добро, ако нямаха телефон в джоба си? Или по-скоро не?